днес ще играем на рандом игра, втора част. Не помня как се казваше, но би трябвало да се сетите. Добре. Сега да... вие ще си разберете къде започвам ниво. Ще трябва да познаем много. Да, това е. Уи! Think Noodles, не го знам. Ели, добре, тая. Добре. FDT, хубав е. Аз съм най-добрия. Време за личица. Туш. Странно, защо не става? Чакай малко. Защо не става? Защо лицето не ми става такова? Аз искам... Добре, продължаме. Давай. Google. Аз съм трети. Добре. Пак става. Така трябва да ме погледа. Добре, започваме. Ниво. Добре. Вот дълго. Игри. Добре. Време за играта. Пол. Майнкрафт. Добре, търсим Майнкрафт. Чай да видим дали ще мога. Не успях. Добре, ще взема подарчетата. Вече имам 5 победи. Добре, да кажем, че съм победил това ниво, защото си взех 2 победи. Търци ще има ли? Гледай, сега ще споделя догоре. Аз съм грозен. Сега как ти слезем. Добре, да, почваме. Да, си почвам за туз. Нещо. Добре. Избрах популярни логота. Популярни... ютубъри. Ютубъри. Тръгвай. Стара започваме маче с мастер. Не, Крикрафт. Той. Знам го Крикрафт, ама аз не го. Ланки бокс. Са яки ланки бокс. Така. Добре, it's funny. Не я знам.
Не! Да нямаше никъде цвънех. Тук в края няма и цвънех. Това не беше честно. Ядосен съм. Чакай, игрички. Уи, ча. Лирили, ралила, лирили, ли. Бе. Добре, продължаваме напред. Чакай, тя да гласувам. Ютубъри. Добре, съжал ще бъде популярен. Добре. И тръгваме. Гугълче. Лесиме. Бау на мене. Стига да е пак ли? Netflix. Мога само до тука. Ще дам хора. Гугълче. Ще бъда сам до тук. Макдоналдс. Ама аз няма да правя Макдоналдс, а победа. Бау. Добре. Бади даду да каши. Как пак стана се. Отиваме да готваме. Добре. Ресторанти 2. Добре. Има ресторант Соник. Добре. Чикфил А. Всички загубихме вече. Чакай малко. Никой не печели. Искам да ще бъде рандом. Айде, рандом. Аз обичам да е рандом. Аз обичам да е рандом. Започваме с рандом. Добре, айде. Трягваме. Добре, Microsoft. Microsoft. Това е най-далечния Microsoft. Това успя. PlayStation. Най-далечния PlayStation. Добре, пак Microsoft. Не го знам Microsoft. Добре, супер, това бъгна. Не, чакай. Съответно, играта вкъпна. Nike. Не спор. Не! Какво става? Нещо всичко става доста. Ехо! Падаш! Чакай малко. Охо! Това е доста това. Пам! И победа ще дадне.
Хайде, вутвайте, вие тук ще ви ме гифтвате. Ча-ла-ла-ре-ло, ла-ла-ре-ле-ла-ла. Пакман. Добре, пакман. Като за пакман, аз ще отида тук. Добре, свършихме. Subway Surfer. Добре, спокойно вече мога да съм си трети. Спечелих. Топ вече. 26 ли? Добре, кой на последното място? 50 ли? 5000! Най-много време играе, не? 58 часа е най-малко. А най-много е... 180. Това е... Ни? А? Nike. Nike? That's a wrong number. Знам, че е Сайк. Но на мен ми е по-удобно Nike. That's a wrong number. Добре, сега сме много добре. Добре, Spotify. А за Spotify ще отида тук. Adidas. За Adidas ще финиширам. Давай. Добре, все пак победих. Доста яко. Тук си е забавно и забавно. Тук е забавно и забавно. Добре, каква е следващата игра? Рандом игра, втори епизод. Не помня как се казваше това. Вие ще видяли вече как се казва, но аз не помня. До това, хайде. Бай-бай. Ютубъри. Ще си бъде. Ютубъри. Добре, започваме с Криккрафт. Добре. Туш Криккрафт. Мистер Бист. Напред. Давай, Мистер Биста. Добре, Криккрафт. Голяма грешка направих. Бе, тук до финиширане. Така как ме финиш. Yes! Добре, втори. Още 1 минута и ще го оставя. Добре, последното ниво. Или пък не. Чакай. Гифт. Опет. Какво ме ще пълня? Бойко. Кой без просто. Тъпичко. Руси Робокс. Това не е честно. Добре, хора, чао. Това беше за днес. Абонирайте се за канала, ако не сте се, и от камбанката. И да, палеца нагоре. Чао от мен. Чао!